Tranquilo. Nossa, puxa o outro. O braço do Debi me andando na porta. Oh, todo mundo vai. Ui, bune rania! Chaka, nu iscam da se zacai cum se zbune. Nu vibra. Știi, era smară. Ei, temen. A, ok, gente. Да, трябва да се съберем всички на едно място и да ги убиваме те, с които са с тази броня. Оп! Не! И Рондре Макдони, брата, ти слагаш ли си тоник? Да, задължително, как ти ще ме смачка, бе? Да си слагам ли? Ето, си един го убих. Аз съм ги кил отново вече. Аз знам хил тоник муншайн. А, кази ме и ще паза. Взимам броня, взимам броня. Трябва да ги убиваш тази броня. Сега за колко време ми е? Докато убия. Ай, так му се активирах картата. Ей, там видим едно дефенце. Аре, бе! Аз малко убия, бе! Това е тупо. С бронята малко трудно умираш. А, не. Да, трудно умираш, как? Убих един в бронирания бате. Убиха ме. От две страни ме стрелят. Единия не пада. Тяп негодно. Бронирания! Бронирания! Бързо! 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 Йес! Яни, смирен голден армор. Взе ли го, Яни? Идвам към теб. Да. Да, бе. Аз ги разпях с бронирания. А, така, Яни. Идвам аз да ти помогна. Аз само детай. Мога аз да правя килове на мой нашия отбор да ги взима. Като си са бронирани, е добре той да го... Той да ги прави. Ти сме добър. При точки, при точки. Убивай, убивай, убивай. Аз съм 4 точки. Чакай! Аз не ми играя с снайпера, ама ще се наложи да ми играя. Къде този, бе? Не ми този фокирате. Убили му? Не знам колко път набих му един път хейчот и добива. Не ли хакери? Няма, бе. Трябва да ги убиваш, а не. Ето кога срещам един, уби го. Не, питам се дали има такъв хакът. Са то малашата. Убили го, добре. О, уби го! Кот се ела към нас, ела сме всички заедно. Аз съм направил 7 точки, он е 6. Ах! Искам мисля да съм много време да... Един път поне... Ами че ме паси главата ме набита. Един път поне това да го спичай на този ден. Аз сега ти ги оставам на теб, Яни. Аз се отдалеча малко от теб. Ще отида към други, аз чу ли? Не, не. Другия път, да. О, не, има един до мене, дето ме гони. Яни, оставам та. Убивай ги. Виж, идва един към теб. Има един към мене. Малко трудно, брате, без теб, защото ако ме налазат от всички страни да помагат. Помогат. Това е той. Оставете ме да танкам, защото все пак съм с броника. Тук бе! Чакай както... А, да, с броника. Чакай, взема от кола. Аз имам 9 точки, чакай, че някакъв ма цепи отгоре. Колко пъти трябва да ти бия на теб хепка с снайпера? Аз просто трябва да се взема хилтони си, че намалявам много. Оле! Откъде бе? Когато се спокойно ще не убия, ще спаса. Прямо спасяваш и в онлайн, а не само в ревенци. Аз ви го взема? Ще го взема, да е. Уф, на мен ми се иска малко драго да си изтегли да го тролна, защото той нали в по-флат на тролна. Мене ми се иска да спреш да ма тролваш. В редец. Ги размазах с снайпера. Аз съм направил 15 точки. И още не си... Леле, продължай само. 15-та ти ли си е брал, Яни? Трябва да ги убя. Аз този вент ще го спечеля. Да, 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 продължай. Аз държа другия, Яни. Аз нямам толкова точки. Ама... Ама... Ето бе го това! Браво.
Аз идвам към вас, ако някой ме убие, да може да взимете вие с чума. Тя вече три куца налазиха от всички страни, защото имам 16 точки. Ударалта. Появам ти. Коча, дай да бягаме към бати. Да, да се съберем всичките заедно, един като умре, другия взима костюма. Да, това е най-добрата идея. Чао, да само и аз трябва да взема брони. Стяваме бронираните бронираните после. Ай, обрах. Бронираните после. Бронирал после. Питонице. Няма старт, тук ти гоня това. Добре. Аз нямам помисление за хелп, трябва ще взема. Всичко друго имам, но само аз съм направил 20 точки. Трябва да си взема малко патрони пак за пушката и трябва да си взема помисление за хелп. Ама това няма да е днес, само че. Но само малко пушката си взема, било не взема, защото... Браво, имам това е добре. Още и там, още и там. Браво имам. Зад нас двама, трима, четирима. Аз приемам тези от ляво. Леле! Взимай! Аз се бързо взимай! 21 точка на обиде! Не, аз тиха дойда, аз не... Аз сейвам. Те ще взема някой друг костюм, не? А, да. Бате с Диго. Аз бях умрял в същия момент. О, убих един! Убих това си. Уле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 лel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 
Ех, убихаме и мен накрая. Сериозно ли бе? Аз печелях. Аз направих 18 точки за много време. Аз 21. Да, аз спечелих аз май. Не знам. Кой спечели? Аз по повечето време ги нямах тези костюми. Аз спечели. Браво, ей, Ани! Ей, кой това дете кажа? Да си посмиеш другия път. Бил ли склониш да? Как? Се сменя. Ще го потока. Let's go! Ей, това е машини. Това беше това едно ще убием. Само те е прибил. Един за хлеб. Това си е на второ място, аз на първо. Да. Аз какво си на последно, ли? Не, не пред... съм. На последно. Ми човек ти за 14 пак си много бе. И за най-то съм бе. Да, виж по-големи рамкови от тебе са по-късно. Давай ти. Но като цяло няма много високи рамкове. Някой няма да се случва. Още някой трябва.